С какво време разполага България, за да подаде номинациите си за български еврокомисар? Говориме Глена Кунева. Добър вечер и добре дошли. Добър вечер, благодаря ви. Госпожо Кунева, на фона на политическата ситуация и драмите, ако закъснеем с номинациите, колко сериозен е риска до края на месеца? Не би трябвало, защото ние имаме и в момента действащ министър-председател. Ако както има такива съмнения, че може да се формира правителство, това се осъществи, макар че аз не вярвам наистина този мрачен сценарий да се случи, тогава господин Главчев ще трябва да определи кой ще бъде българския еврокомисар. Парламента може би ще работи, така че ще може или специално могат да се съберат, за да изслушат. Те излязоха днес във ваканция, навероятно може да свикат извънредно. Могат да се съберат, ако искат, разбира се, ако има такъв интерес. Разговорите за това какъв да бъде ресора и кой да бъде комисаря започват много отдавна. Всъщност още когато се гласуваше кандидатурата на Фон дер Лайен, нормално всички страни, особено страни с самочувствие и с повече гласове в парламента, са казали, че ще дадат подкрепа, но в замяна искат добре балансирано портфолио, съобразно техните интереси. Много често в последните дни ме питат какво портфолио можем да искаме. И предполагам, че и вие бихте се насочили натам. Можем да искаме всичко. Може да искаме луната. Може и да ни я дадат. Реално обаче, може какво можем да получим? Дадат. Въпросът е, че ние всъщност не знаем къде България има интерес. Ако се върнем назад по време на председателството, тогава, спомняте си, България сложи като свой абсолютен приоритет разширяването. Ако това е нашия интерес, да го кажем, макар че нещата доста се усложниха с нашето участие в дискусиите за разширяването, знаете това, знаем всички. Другите приоритети от председателството бяха общи, свързани с конкурентна способност и така нататък. Няма да дадат това портфолио на България. То е много голямо, до сега винаги е отивало в старите страни, така да се каже, старите членки. Ако някоя от новите страни реши да направи, да настоява за конкуренция, не мисля, че това ще бъде България, каквато и кандидатура да извадим. Ние всъщност сме имали, след мене беше предложена госпожа Румяна Желева, след това беше предложена госпожа Кристалина Георгиева, два пъти беше предложена от ГЕРБ, след това госпожа Габриел и сега госпожа Иванова. Тоест, идеята, че ние не знаем как стават нещата, е дълбоко невярна. И целият този наш разговор, който на мен винаги ми е интересен, прилича по-скоро на психотерапия, честно казано. Защото всичко е ясно, трябва да се вземе решение и аз съм доста силно убедена, че Фон дер Лайен вече се е срещала с някой от или с предложените, всички предложени. Говори се за няколко кандидатури. Да, говори се, че Илияна Иванова ще се откаже. И на масата са... Не, добре, аз не влизам в този разговор, говори се, защото това отслабва позицията, първо на настоящия еврокомисар, тя трябва до края да може да бъде със самочувствието, че държи нещата в ръцете си, а и тя може да остане. Може да не се откаже, да, така е. Защо казах, че е психотерапия? Защото ние не сме в някаква необичайна ситуация, ние имахме подобен казус по времето на служебния премиер господин Герджиков, когато госпожа Кристалина Георгиева се отказа, напусна поста си и ние бяхме 4 месеца без комисар, без никой около масата. Само, че тогава комисията работеше, защото беше формирана много отдавна. Тогава господин Герджиков реши, че ще бъде по-добре да дойде редовно правителство и да определи комисаря. Нещо подобно се надяваше и господин Главчев, че редовно правителство може да определи комисаря. Това е едно предпазливо поведение. Обикновено предпазливостта се възнаграждава добре, само че в момента не е така. Това и загуба на време. Има вероятно някаква политическа целесообразност, която двамата служебни премиери, които споменах, правят и са решили, че това е по-добре. Не е хубаво да има празно място около масата,
когато става въпрос за колежа на комисарите. Не само заради портфолиото. Ние се насочваме обикновено и говорим за тези ресори, които са свързани с много средства. Истинската власт е там, където можеш да налагаш санкции, за това е конкуренция, и където можеш да правиш законодателство. Защото тогава имаш достатъчно поле да преговаряш с всички и да изтъкнеш своето значение. Аз съм имала 4 директиви в рамките на 3 години и действително можете да ми вярвате, че това е така. Това дава сила на страната. Вътрешен пазар е много интересно портфолио, но там ресор, но там вече има кандидати и предполагам, че ще държат много силно. И няма как да се преборим за този ресор. Какво реално може да преборим? Всичко можем. Кохезия, транспорт, енергетика? Аз пак ви казах, всичко е възможно да се направи. Ние не сме имали от така наречените кохезионни портфолия. Енергетиката не е толкова голямо, защото там няма законодателство. Така че не мисля, че би имало някакъв проблем. Съседна Румъния имаше земеделие и транспорт. Страна като Гърция заяви много ясно своите интереси и те са свързани с Средиземноморието. Проблемът при нас, и пак ще се върна на психотерапията, е, че ние си казваме колко е зле. Една част от нашите зрители ще чуят това и ще кажат, о, положението е много сериозно, ние изоставаме. Друга част обаче ще си казва, всъщност какво толкова, все едно някакъв комисар ще бъде избран. Ние оставаме твърде голямо поле някой друг да решава вместо нас. И освен това, ние, ако днес с вас, седмица преди да изтече срока, не можем да кажем защо България иска едно или друго портфолио. Защо иска един или друг ресор? Какво следва от това? Това вече е наистина проблем. Следващия комисар трябва да може да общува и да направи изключително силна комуникация за Европа, за Европейския съюз. Европейския съюз губи популярност в България. Този комисар трябва да може да говори с всеки. Дори и с тези, които са силно евроскептично настроени. Трябва да може да обясни защо този план за възстановяване е толкова важен и защо на нас не ни дават, а ние сме заслужили средствата, които ще постъпят в България. Как чрез инструментите на Европейския съюз можем да направим България по-силна? Не просто по-силен член, а изобщо България по-силна. Ама когато се оказва, че ние не можем да получим втория транш, защото не се гласуват ни закони, и когато се оказва, че може би ще връщаме пари от първия транш, и депутатите други неща ги вълнуват, и може би проблема е в това, кой човек да се изпрати, близък до коя политическа сила или институция. Ако някой смята крайно инфантилно, че с връзки можем така малко да заобиколим и да ни простят някои наши грехове, това е абсурд. Има политически решения в колежа на комисарите, разбира се. Но преди това, особено когато става дума за средства и за отчитане на средства и за отпускане на средства, има една изключително внимателно разглеждаща дума по дума администрация и никой няма да си сложи подписа, ако не е сигурен, че всичко е както трябва. А после има контрол, вие знаете ОЛА, вие виждате прокуратурата и така нататък. Не желаят да поемат риск и това е съвсем обяснимо. Всъщност ние това искаме за нашата държава. Защо обаче, когато става дума за европейски пари, ние разчитаме на Европейска прокуратура, на ОЛАФ и така нататък, и там има все пак повече дисциплина, а когато става дума за нашия бюджет, българския бюджет, изглежда дисциплината е въпрос наистина на някакви вътрешни оговорки. Ако продължаваме това двойствено отношение, ние си се знаем и тук ще направим нещата по-нашему, а пък иначе навън там ще гледаме да изглежда, че се съобразяваме. Нещата няма да вървят. То съществува този риск и той е повече от очевиден. Ние може би няма да ги вземем парите в цялата им цялост от плана за възстановяване и устойчивост. Тук аз се отказвам от психотерапията. И искам да ви кажа, че това не е разговор... То времето не стига, госпожо Кунева. Това не е разговор, който може да бъде воден без участието на законодателната власт, без участието на изпълнителната власт. И аз пак ще кажа,
Те има нужда да бъдат притискани. Политиците има нужда да бъдат притискани. Когато става въпрос за определени фирми и кой да ги вземе парите. Това може да стане само и единствено, ако общественото мнение е наясно. Политиците трябва да бъдат притискани от общественото мнение. От това какво мислят хората, защото съвсем скоро ще отидем пак да гласуваме. И това е начина. За това всъщност говоря, че тази комуникация е толкова важна, че трябва да се обясни, защото и да се разбира. Защото това може да ни тласне напред. Европейския съюз няма интерес от това страните да стоят на едно място, да се връщат назад, да остават в бедност, да не са горе-долу на да едно не са ниво. Или поне да има, точно така, или поне да има някакво ниво, добро, средно ниво, което всички покриваме. При нас проблемът е, освен вие говорихте преди малко за съдебната система, най-общо казано. Но видяхте доклада от Европейската комисия. Ние имаме административен проблем. Нашата администрация не бива слушана, тя не бива уважавана и тя отвръща, разбира се, със същото. Отвръща с минимални усилия, с минимално предоставена услуга и се къса връзката между политическите кабинети, между политическото ръководство и администрацията, на практика не съществува. Тя можем е дълбоко неглижирана. Да я преборим тази корупция на фона на всичко, което се случва? Ето, видяхте последния доклад на Еврокомисията. Вижте, аз имам идеален план. Въпросът е в рамките на шегата. Аз мисля, че почти всеки може да каже какво трябва да се направи. Когато виждаме как действат институциите, това обаче, е въпрос на... Вижте, рецептите не са толкова много, още повече те са проработили в други страни. Не искаме ние да ги използваме модели. Тези рецепти. Въпросът е да сме достатъчно сериозни и да има... Отново ще повторя. Няма начин, ако нямаме публичен контрол, ако властта непрекъснато се затваря и намира все повече и повече начини да се затвори, защото така и харесва, защото така по-лесно се живее. А така е угодно. Да, тогава всичко остава, тогава сме ние и те. И продължава да бъде ние и те. В много страни, например, специално в общините, в реално време показват как се харчи бюджета, за какво отиват парите. Ние си говорим за състоянието на Поплука в София и какво се е случило. И как се раздават едни пари. И се оказва, че сега пари няма да достигнат и до общините. Ама ние защо не искаме да влезнем в еврозоната и има съпротива срещу това? Защото тогава би имало много повече контрол. И всъщност това, заради което Европейския съюз бива харесван от все пак по-голямата част от хората, това е защото ние разчитаме Европейския съюз да наложи контрол. Но нека да го кажем директно и открито. Европейския съюз може да наложи контрол над средствата, които той дава. Не над нашите. Сега ме провокирате да ви попитам и за акцията на Европрокуратурата и с това да приключим. Някои казаха защо сега. Този сигнал е подаден преди няколко месеца. Вижте, те работят по свой собствен работен план и не мисля, че в това има някаква голяма интрига. Те биват контролирани. Европейската прокуратура, така че ако някой се съмнява, може да подаде сигнал, може да пише. Ние имаме депутати, евродепутати, могат да кажат. Но да се върнем на... Ако се каже, че има злоупотреба със средства и не може да разширим чира. Ще има злоупотреба със средства. Последиците... Така, за това става въпрос. Последиците трябва да се носят от този, който ги е причинил, който е консумирал ползата от тях, защото това по никакъв начин не е невинно. Утре, факта, че парите на европейския данъкоплатец, на един германец, например, или французин, или грък, отиват в нечий джоб, а не за да помогнат на България, ще породи евроскептицизъм в тези страни. Поставете се на мястото на човек, който плаща данъци. На нас самите всъщност, защото ние правим това. Така че нека да видим защо работят правилата на Европейския съюз, доколко работят, да сме готови. Следващия еврокомисар трябва да слуша критики към Европейския съюз. И това е неговата или нейната роля. Не може след това тази чувствителност, тези въпроси да ги пренесе, когато се обсъждат големите европейски теми,
и да може да каже, чакайте, тук имаме друга ситуация и нека аз да ви обясня. Трябва да е жена, член на ЕНП, това ли трябва да е като критерий, трябва да приключваме? Това ли иска фон дер Лайен? Ние имаме до сега комисари само жени. Аз мога да кажа за качествата, трябва да е добър комуникатор, трябва да вярва в Европейския съюз, защото иначе би му било или би било много трудно да работи. По отношение на членството, в чие политическо семейство да е, до сега ние имаме колко, трима, четирима, пет мандата вече са се събрали на ГЕРБ, винаги е било от ЕНП. Търсят се, аз не знам какво ще бъде следващото правителство, може би това ще бъде част от, не знам, някакви бъдещи разговори за съставяне на правителство. Много е възможно комисарят, ако не може да се стигне до партийна кандидатура, да бъде неутрален. Имали сме такива случаи, например, моя колега, словенски колега Поточник по времето на Баросо на комисията, той беше също главен преговарящ, не беше свързан с никоя партия, беше отличен комисар, избраха го два пъти, между впрочем. Това са финалните ви думи. Това, което има значение, е истинска ангажираност с Европейския съюз и истинска ангажираност с България, без да се разделят тези два много силни мотива за работа, които би имал българският комисар. Благодаря ви. И до нови срещи. Меглена Кунева пред Денят УНЕР. Така се разделяме до понеделник, точно в 19.15. Вие останете с програмата на телевизия България УНЕР.